Bom com biquíni. Na mirame se vo bikini kup su zopo ku pora na max no me le chuve pretsnyava na tema inflacija ta Затова ще попитам хората с колко пари са дошли на морето. Айде! С колко пари дойде на морето? Много, не помня даже. Теглих няколко пъти. 2 кг за 8-9 дена. 2000 лева. Тия пари са ми само за жени, да ги черпа, нищо друго. Бабона. А за какво харчиш най-много пари? И как за какво, за алкохол? С колко пари си дошла на морето? Много, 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 много. Ей, много, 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 много. Хората не ги притеснява инфлацията. С толкова да не мога да свърша, защото ние всеки ден сме в най-добрия клуб бикини. Много, нали от Италия идвам? А за какво даваш най-много пари на морето? Е, алкохол, няма как. 1000 лева. За какво си изкарчиш най-много парите? От дискотеките. Алкохол. За алкохол? А за шезлонги, за други, за ядене? Ами за сега не съм бил на плажа. Само пиене? Да. А за ядене колко пари ще дадеш или всичко само за пиене? Почти не ядем. Така че не е много. Само пиене? Само пиене, да. Не, почти не ядем, е само алкохол. Инфлация е. Не те ли притеснява, че ще изкарчиш много пари? Не, за жени не, не се харчат, за жени се дават пари, там не се харчат пари. Колко би изхарчил на прено тази вечер? Да кажем, 3 цифри на сума. Колко пари ще изхарчиш на морето? За какво не ти се дават пари на морето? За ядене, за ядене е най-голямата поръчия за изпане на море, за ядене. Ти си единствения, което следвам от Италия. Единствения. Чуваш ли ме? Единствения човек, който от Италия гледам с кеф. Колко пари дойде на морето? И отново за тайката и неговата компания. Ми около 1000. За какво ги изкарче? Е, такива неща, смисъл. Само на това. Барове, дискотеки, това е. А за ядене? Нека кремерски такива неща, нищо. Това е моята кето диета. Алкохол. Алкохол. Бела, кара мия, гледай, кара мия, гледай. Сестрички. Сестрички, аз най-много обичам сестрички. За какво харчиш най-много пари? За удоволствие и хубави моменти в живота. Хубави жени, алкохол и добри живявания. Тебе те черпат. Не ми, надявам се. Още чакам. Още чакаш? Да. Тоест ти си нямаш гадже, свободна си и чакаш. Да, всички са срамежливи. Повечето е за пиене, затова идваме в България. Тебе инфлацията притеснява ли те? Не. Здравейте, здравейте! 1000! За какво ще изхарчиш парите най-много? Е, как за какво? За дискотеки? А за ядене? Нали знаеш пиенето пред яденето? С 1200 лева! За какво ще ги изхарчиш парите? Аз вече ги изхарчих за пиене! А за ядене? За ядене е само малка част! Дошъл съм с около 2000 и нещо. Тебе инфлацията не те притеснява. Еми ние така гастарбайтери сме така. Поне 1000 и нещо. И за какво изхарчваш парите? Ами по дискотеките и баровете на плажа. Повечето за пиене. Да. Черпиш ли жени в дискотеката? Е как? Много ясно. И колко пари даваш при рокот? Какво ги черпиш? Значи ако ти кажа, и аз и нямам идея. С колко пари дойде на морето? Много, много, ама всичките свършиха. И за жени има още малко. Колко останаха? 300 лева. Повече за пиене отидоха парите. Да, да. Поядеш на морето? Само замразени храни и дюнери. И всичко пъркане? Да. Около 1000. И за какво ще изхарчиш парите? За дискотеки. А за пиене даваш ли пари? Как да не давам и за това давам? 1000 лева съм дал за 5 дена. За пиене? То е скъпо на покуп, храна, всичко. Инфлацията не те ли притеснява? Кое? Инфлацията. Много ме притеснявам, аз съм паралия, давам си пари за всичко. Браво, откъде бадиш толкова пари? Заработвам си. Като какво? Вода уроци по математика. Ей, от математиката какви пари се варят? Много, много. Още не съм завършил даскал.
Само им казвам, че съм от семе гей и се хвърлят като луди.